Така, тук спро да направя една постройка, ама не взема ми писва нещо от тази игра, така че сигурно ще я стрия и поне ще я трия. Да се види какво съм направил, бе. Понеже адски много нещо замина. Аз тази игра на Арк не играя като си правя градове. Това би трябвало да ми е третия град. Обаче нещо много ме мързи да го правя, така че някой друг път. Знам, че е голема тъмница сега на камерата, ама какво спре. Ще ви покажа и другите ми два града. И това ще бъде видеоклипа. Направо мога ви пусна чакат. Стигнал до градовете. Ама понеже този видеоклип не да е много дълъг, просто ще ви говоря, но като стигнем. За първи път строя някакво града наведнъж. За втори път, ама доста отдавна не бях строил. Първия е Велики Тангра, столицата. Втория Филипопол. И третито, където бяхме малко, като строяхте първо, е Каба. Наближаваме лека по лека. Аз винаги правя видеоклипа за Аркхам, понеже след като вече всичко се е изчерпало, като няма вече какво да правя. Защото тия игри сигурно ще ги изтрия. Тоест аз ги изтрия, където съм строил. И като съм направил нещо голямо хубаво, просто си го снимам да си го помня и това е. Ето тук даже има и една статуя. Един тирекс, който се е бъгна. И пристигаме след... Има някакво секунди в Филипоп. Този град е сигурно втория най-малък, защото първия е много огромен,
То ме мърдеше също да направя и трети изобщо не съм го почвал. Както виждате, имаме един блок, две къщички и пазари. Тук в тази игра аз така правя пазарите. Понеже, примерно, ето тук идвам, показвам на човек какво искам и може да го има в тия съндъци. Да, тук ако искам някой животно. Тук е табелата, че е 5 или по-пол, не питате на какъв език е това. И тук е блок. Направил съм го на 3 етажи, на всеки етаж по 2 апартамента. Тук не съм завеждал никой апартамент, ама в столицата съм си го завел поне един. Или има къде съм. Тук даже имам и знаме. Най-отгоре, което е синьо, означава небето, отдолу жълтото златния ни народ, това с доброто, и черното, това са другите народи, които са лошото, срещу които се бием. Под небето. И също за първи път направих мост. За какво го направих аз не знам, но е така да има мост. Тия повечето айсберги много ме спасиха, понеже не трябваше да правя до дъното. Как се? Колони. Да, имаме малък проблем с качването само, ама важното е, че има мост. И сега отиваме към най-големия ни град. И така, драги ми господа, пристигнах. Ето го моя град. Не е нищо особено, ама бая нещо за мен, че го построя. Сега ще видим неговата еволюция. Ето тук е началото, където нямаше нищо. После построих тия сгради. После това. Около бих Алфа Рекс. Тук ме получи една много добра снимка. Която сигурно ще я сложа за фон. Тук са на върха на планината, долу там трябва да града. Тук построих една малка крепост извън града, понеже не се сещах вече какво да направя. И това вече е града.
тук имам маймун. Така. Сега ще ви разведа. Тук е малката крепост. Даже тук ще си паркирам мамуто. Не е нищо особено, така я направих, не нещо какво правя. Тук има още един блок, който така си го направих. Това са единствените сгради извън столицата. И така къща. Тук си пише столицата, че тук влизаме през голямата порта. Тук имаме храм. Кула. От тук почна всичко. Само да се разтовара. Тук по едно време имаше царевица. Сега ще я покажем. Да, тук имах една царевица, ама едно време. Аз също съм прекарал вода, което не беше никак лесна работа. Тук още един храм и чак тази игра разбрах, че има такива. Не мога да слагам факли. Така. Тук направих още една врата. Тук това е първия блок. Да, пред всеки блок трябва да има пейка. Разбира се, аз живея отгоре. Това е моята малка тясна квартира. И тук е моята маймуна. Аз ще ви покажа една снимка, която направих на квартирата, понеже само мързи да се направя. Ето. Да. Сега ще ви покажа каква е символиката тук на това малко храмче. Тук на малката дава жертвоприношение, а тук тия двете колони ти показват небето. И също между тези две колони е твоя свят. И между небето и Бог. Така. Да, направих катапулта така да има. Това е втория ми блок. Тук. Да има, да не се загуба.
Това е третия, т.е. блок, което е доста по-малко другите, ама колкото толкова. Тук пазари. Така съм си направя пазара, така го правя. Пазари. И разбира се, реших и малко къщи да направя, защото блоква. Много материал. И това не знам за какво го направих, ама го направих. Разбира се, камерата ми гледа някъде друга. Тук са пещите, ама повече. Разбира се, трябва и скамейки. Няма къде се седнеш. Тук това е друг храм, пак тия коне сочи към небето, тук огън и тук... Защо камерата си ми отива вдясно? Така, колони, огън, черепи на Алфарекс. 2 Алфарекс съм бил, толкова. Още един блок дървен. Още един блок дървен. И разбира се, това трябваше да бъде блок, трябваше после да бъдат къщи, обаче стана бар камерата. Ето тук може да седнеш. Ето тук, в това правим бирата. Ето тук събирам някакви работи. Тук има гробища. Още храмове и тук взимаш и лъки или арбалет или каквото щеш. И целиш тези чучела. Последното нещо, което беше, ето тук си имам конюшни. Хамбари, каквото ще те миксите. Минали ми е лен умре, така че това е доста по-нов. И това е. Това не го правя, че вие хората от YouTube да гледате, просто че аз да си имам да си го помня този град. Така че, довиждане и до нови срещи. Камерата.